Чакай да взема. Ах, ти сбих се много яко, майна. Ей, тук един се заби с полицая даже. Гледай, оне как бие полицая с палката. Зад дървото. Гледай какво става. Гледай какво става, майна, срещу полицайите в България не могат да направят това. Оле, направо ги отрепаха, майна. Гледай какво става. Това е нещо ужасно. Какво става, бе? Ще пребият полицайите, майна, бахти. Много малко полиция даже дойде. Полицайите бягат, майна. Полицайите даже бягат.